Така. На втория шипър съм. 6 часа и 4 минути. Току-що се чекирах и още с чекирането ми дадоха врата. Тоест, няма да чакам. Дават ми врата. Нали, сега от тук нататък вече колкото по-бързо ме натоварят, толкова по-бързо ще тръгна от тук и толкова по-бързо ще се прибера обратно в Канада. Ако и да съм на 1530 мили, това са 2450 км. 2450 км. Значи, ако всичко е наред, ще покажа как се взимат в рамките на 48 часа. Как се използва максимално гъвкавостта на американската система за часовете. Така, само колегата тук от заредето идва да мине и аз влизам. Причината, поради която така светкавечно ми дават врати и спазват часовете за товарене, нали, запазените часове за товарене, е, че товара, който возя, това всъщност нашата компания, нали, вози основно такива товари, тези товари са осигурени от най-големия брокер на Fresh Produce. Fresh Produce, това са пресните зеленчуци и плодове. И понеже, нали, брокера е много голям и осигурява клиенти и товари на всичките такива шипъри, cold storage и така нататък, нашите товари се ползват с предимство. Тоест, има страшно много хора, които чакат, висят и чакат буквално да им дойде реда, а аз се ползвам с предимство. Което е супер, защото просто редуцира времето. Сега тук на security guard-а трябва да му кажа къде отивам. I'm going to 17. Thank you. Ами, сложили са тук един security guard, защото ако нямаш, нали, док даден в момента, няма да пусне да влезеш тук в ярда, защото иначе ще стане тук някакво струпване. Всеки, ама аз съм за малко, ама аз само да питам нещо, ама аз такова, ама аз онако, и правят тук задръствания. И хората не могат да са такова. Сега, примерно, на мен са ми дали врата. Представете си, ако има 5-6 камиона спряли тук, аз не мога да си взема вратата, вътре, нали, ма чакат. Е, сега като застана на вратата и ще почне да натварят. Сега, о, шит! Тая дупка тук е просто, какво да ви говоря. Ужас и безумие. Е, ще трябва да се паркирам с сляпата страна. Много мрази това нещо, но като тако. Сега, да отворим вратите и да припъзнем акселите. Не? Знаете, вече обяснил съм. Хората искат акселите да са максимално назад. Сега с ляпата страна ще трябва да се паркирам, да мразя го това нещо, но както и да е. Нещо, нямаш видимост. Много място има достатъчно. Ако не беше тая шибаната дупка, там отпреде, дълбоката, можеше да направя, нали, по-хубава маневра. Така че да се изправя, но трябваше да прекарам гумите на трактора през дупката. Те не сега, че няма влязат като тръгна с джакнайфом, но малко от малко ще се опитам да ги заобиколя. Прекалено дълбока е тая дупка.
метна напред, за да се наглася точно. Но преди това, така или иначе, ще трябва да спра да изкарам... Не, после ще ги изкарам. Нека се наглася първо. Че е много стръмно тук. Колкото се може по-малко да се движи камиона без подсигуровка на каргото. Защото е стръмно, паркинг лота тук е нащърбен. Това е Arizona Dream, който е гледал този филм, знае. Сега някакъв мишок решава точно в този момент да минава зад камиона. Абе, ей, лапе, следва да ти забия два български шамара. Отзад, дето подсигуряват каргото.